Владеенето на чужд език е полезно знание, което може да ти отвори врата към света. Независимо дали е известен или е рядко срещан, езикът е огромно богатство. Той ти дава възможност да пътуваш и да опознаваш хората, да обменяш идеи и да създаваш приятелства. Ученици от 3 и 4 клас от начално училище Климент Охридски споделиха своето желание да контактуват с деца от други страни. Имаш ли приятелка от друга държава? Не. Аз нямам. А искаш ли да имаш? Да. Да. Как ще се разбираш с нея? На какъв език? От която държава е тя? Какъв език владееш? Английски. От коя държава искаш приятел да си намериш? От Румъния. Искаш ли да имаш приятел от чужбина? Да, искам. Какво ще направиш, за да си спечелиш такова приятелство? Не знам. А как ще общувате? Добре. Ако дойде тук в Чирпан, ще му покажам. Ще си играем двамата. Искаш да го поканиш на гости? Да. А ти какъв език владееш? Английски. А ти искаш ли да идиш в неговата държава? Да. Искам. А как ще общувате помежду си? Чрез скайп. Как мислиш да се запознаеш с чужденец? Просто ще се опитам да си поговорим по интернет и да се опознаем. Разбрахме, че вашите ученици искат да поддържат приятелство и да се намерят приятели от други страни. Как ще ги мотивирате? Точно това е целта на проект Коменски, по който работим, история на книгата. Освен това, че те ще представят българската литература за деца на своите приятели, ще изследват писмеността в държавата си и ще я представят на другите, така че да се направи една цяла концепция за писмеността в Европа. Другата цел на проекта е децата да установят контакти. Това са контактите между бъдещите европейци, защото докато те станат големи хора и могат да пътуват свободно из Европа, вече ще знаят какво представляват другите народи, ще имат достатъчно умения да контактуват, както и умения да възприемат различното, самобитното в другата култура. В момента върви видеоконференцията, която е с училището в Турция. Очакваме видеоконференция с училището в Испания и в Румъния. Малко трудничко ни е на скайп, като за първи път. Очакваме да бъде изготвен самия сайт на проекта, който ще бъде изготвен от румънска страна. Тогава вече през сайта спокойно ще можем да контактуваме с всички училища. Но, както виждате, децата са страшно превъзбудени, радостни, защото се оказва, че децата в Европа имат едни и същи интереси, имат едни и същи мечти, имат едни и същи пожелания и желания към дядо Коледа. Между другото, вече написахме нашите писма на английски език до дядо Коледа. Имаме и първите стъпки подготвени, готови първите стъпки в резюмета на детски книжки от българската литература, които децата ще представят на английски. И очакваме първите си срещи вече на живо и в България, и в Турция, а следващата година Испания и Румъния. За първ път ли децата днес осъществяват конферентна връзка? Да, това е за първи път и това носи естествено своите плюсове и своите минуси, но настроението е невероятно. Очакват тази конференция от 1 месец, така че това е началото. Ние естествено направихме с колегите от Испания, от Румъния и от Турция общ проект за 10-те правила за безопасност в интернет, който е разпространен и които ще се спазват, така че всяка видеоконференция се записва и акаунтите са точно акаунти на проект Коменски, така че децата да нямат никакви други възможности да контактуват с хора, които не са проверени, да бъдат само контактите между нашите деца. Сега те ще направят контакти, до април месец ще се опознаят много добре, защото април месец сме на гости всичките.
испанци и румънци и ние в Турция, а след това октомври приемаме европейските държави в нашето училище. Днес учениците от Климент Охридски за пръв път осъществиха конферентна връзка с техни връстници от Турция. Имаш ли приятелчета от други страни? Да, тези с които говорих и искам да поддържам приятелска връзка с тях. Как ще я поддържаш тази връзка? На какъв език ще си говорите? На какъвто и те. Тоест, в момента те на какъв език говорят? На английски. Ти знаеш ли добре английски? Горе-долу. А как ще контактувате помежду си? Може да си пишем по компютъра, може да си изпращаме писма. Знанието на език е голямо предимство в днешни дни. Говориш ли повече от един език, кръгът от хора, с който можеш да общуваш, се разширява и следва да се разбираш по-лесно с останалите. Чувстваш се по-спокоен, когато отидеш в чужда страна и разбираш табелите и хората. Затова ни преподават езици в училище. Повечето учим английски, защото той се налага като световен език.